Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Здравейте, включваме се с извънредна информация, актуална информация за водното бедствие на Южното Черноморие. В извънредната емисия в 13 часа ви показахме тежката ситуация в района и първите мерки, които са предприети от местната власт. Много е тежка ситуацията в Царево, Ахтопол, Варвара, Кости, къмпингите Арапя и Нестинарка. На места дъждовете са достигнали до 250 литра на квадратен метър за денонощие. Създаден е кризисен щаб, който заседава в община Царево. Той е председателстван от Георги Лапчев, кмет на общината. Наш екип успя да достигне до Царево. Сега включваме оттам Давид Сукнарев с последна информация. Какво ще предприеме кризисния щаб? Здравейте, точно след секунди започва ново съвещание на кризисният щаб. Областният управител, директора на полицията е тук и кмета на община Царево, господин Лапчев. Господин Лапчев, кажете ни, разбрахме, че по неофициални данни има трима души, които са в неизвестност. Какво се случва в момента на територията на Царево? На територията на Царево се случва нищо по-различно от това, което цял ден предаваме. Всъщност дъждът продължава да вали, той не спира. Имаме бедстващо село, което за съжаление имаме вече много хора под вода. Разбира се, те са евакуирани. Това е село Кости. Река Велек излезе от своето корито и го заляза пореден път. Същото се случва и с село Бродилово. Разбира се, там няма бедстващи хора. Кметският наместник се справи прекрасно, като успя да изнесе всички хора и там няма такива, които да страдат. Най-тежко, за съжаление, е положението тук в град Царево. Имаме паднали мостове, имаме всъщност много щети на територията на цялата община, така и в Синеморец, така е в Варвара, така е в град Царево, в Лозенец, но това, което мога да кажа е всички онези, които имаха нужда от това да бъдат евакуирани, са евакуирани. 60 души са в място Лозенец, останалите са тук в град Царево, нахранени, подслонени, напоени. Няма бедстващи хора. Всъщност организацията, която е създадена от щаба, работи много добре. Ще използвам вашия ефир, за да помоля така случайното движение на хора, които наистина много се интересуват от това да погледнат какво се случва, да го ограничат, защото това не е препоръчително. В момента страховете за това да погледнем как са ни имотите пречат на работата на екипите. Прав сте, да, имаме информация за трима изчезнали души. Тя не е потвърдена, но за огромно съжаление това са фактите. Дано да не се потвърди, но на този етап никой не отрича изчезването на тези хора. Имаме и преливане през язовирните стени на двата язовира, които са на територията на община Царево. В момента е създадена организация от кризисния щаб. Помпите, хидропомпите пътуват за въпросните два. Дори сега разбрах, че и трета помпа е изпратена. Едната идва от Варна, другата идва от Стара Загора, така че чрез тях ще бъде намалено нивото на язовирите, като по този начин се намали натиска на язовирните стени. Държа да кажа, че те не са пропукани, не са счупени, няма опасност за хората. Разбира се, всички са предупредени. В условия на бедствено положение сме. Имаше една ситуация около къмпинг Арапя и другите къмпинги близо до морето. Там получихме информация за отнесени коли в морето. Хората там в безопасност ли са в момента? На този етап нямаме информация за хора, които да са в опасност за живота, освен тримата, които издирваме. Хората на Арапя и на други места, които са били в каравани, палатки и така нататък, да, при тях наистина най-трудно, те са в най-низките части, някои от тях са хора, за които дори не знаем, че са тук, това е една друга тема, но сега няма да я закачам. Всички те съответно са локализирани, всички знаем къде са службите, които са противопожарната служба, която се справя
много добре, брилянтно се справят тези момчета с своите така технологии, са успели да достигнат до всеки един, който има нужда от евакуиране, го правим. Тези, които нямат нужда, сме им обяснили, че към настоящия момент просто трябва да запазят търпение. Добре, благодаря ви. Пламен Янев, областен управител на област Бургас. Също ето, господин Янев, освен в община Царево, има ли други критични точки? Какво се случва? Освен община Царево, към момента нямаме заявка за критични точки. Имаме в малко търно ситуация с различни свлачища и случища, които не бих казал, че са основания към момента за някакво безпокойство. Те са в по-обеселени райони или са на пътища, които се обработват в момента с тежка техника и се надяваме да станат скоро проходими. А кои участъци са затворени към момента? Те са доста, трудно ми е да ви ги избра в момента, пък и някои от тях едва ли ще говорят на повечето зрители нещо. Само да допълня кмета господин Лапчев. В момента имаме бедствено положение на една община, свикан е общинския кризисен щаб, който освен пожарната и цялото ръководство действа перфектно. Имаме подкрепа от цялата страна, но всъщност това, което се е свършило и до сега от общинския щаб, мисля, че заслужава похвала с оглед наистина на мащабите на бедствието. А ние видяхме тук работят екипи на полицията, на пожарната, общински екипи. Да, други екипи стоят подготвени и от военни, и доброволци, но те ще бъдат най-вероятно в полза след като спрат валежите и започнем, може би, не по-малко тежката част по възстановяването на щитите. Допреди час тук в Царево нямаше ток, той се върна. Има ли други населени места, които в момента са без електричество? Имате ли информация? По моя информация последно няма, но положението е динамично. От време на време падат дървета, клони прекъсват, но се работи веднага по отстраняване на Добре, благодаря ви. Няма да ви задържаме повече, да започне и щаба и да се обобщи цялата информация към момента. А за тези хора в неизвестност, които чухте и от кмета, да повторим, че всъщност това са по данни на очевидци, хора, които не знаят в момента къде се намират. Предположенията са, че всъщност те са били отнесени от предошли води на два срутени моста тук в община Царево. Продължават да се търсят тези хора. Доста разбрахте, има евакуирани, които са били призовани да се качат на по-високи етажи, на жилищни сгради, тъй като всъщност Царево наистина е под вода и това, което ни направи впечатление на нас, идвайки насам, доста трудно успяхме да стигнем до сградата на общината, тъй като за да се стигне до тук, трябва да се мине през града. По-голямата част, почти 80% от него е залят. Продължаваме да следим ситуацията. Тук оставаме на място. Не знам дали разбрахте от областният управител, но той малко по-рано каза, че на места на оградата на границата също има проблеми, които в момента се отстраняват и те отново са заради дъжда. Но в Малко Търново ситуацията не е толкова сложна, колкото тук и заради това към момента няма обстоятелства, за да се обяви бедствено положение и там, но ситуацията е усложнена и в това населено място. Продължаваме да следим. Давид Цукнаров от община Царево. Всеки момент започва следващото заседание на кризисния щаб, свикан специално за водното бедствие. А сега, каква е ситуацията в момента, ще разберем и от директора на пожарна защита, безопасност и защита на населението, главен комисар Александър Джартов. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, да, чуваме се. Здравейте. Има информация за изпуснати язовири, а има ли скъсани диги? Имате ли такава информация? На този етап нямаме информация за скъсани диги. Следят се непрекъснато нивата на двата язовира, за които спомена и кмета на община Царево. В тази връзка са изправени тези хидромоторните помпи, за които и той спомена, за да може да подпомогнем изпускането от тях, така че да се намали натиска върху язовирните стени. Непрекъсто се следи каква е ситуацията, като както и той спомена, към момента са евакуирани 130 човека с цел да не допуснем при евентуално по-висока вълна някой от тях да пострада. Имате ли информация колко още души трябва да бъдат евакуирани? Има ли необходимост от спешна евакуация в някои от селищата?
На този етап, освен тези 130 човека, за които споменах, няма такава необходимост, но ситуацията се променя непрекъснато. Така че следим, има ли допълнително данни, които да предполагат изпълнение на други дейности и ги извършваме. Достатъчни ли са пожарните екипи, които са се събрали в момента там в района, или очаквате помощ и от страната? На този етап са достатъчни. В случай, че има такава необходимост да бъдат привлечени допълнителни сили и средства, сме в готовност да го направим. Благодаря ви. Очакваме още информация. Следим ситуацията в засегнатите райони. Какво видя журналистът Диана Кънчева по-рано днес в Царево? Ето вижте. Вече 20 час продължават да валят. Първоначално без силни светкавици, буря, която през цялата нощ не спря, а в момента продължава да вали обилно и напоително, като продължава да променя своеволно посоката си. Положението в Царево е ужасно. Преди малко от общината с системата за сигнализиране предупредиха всички жители да се качат на високите етажи, тъй като има опасност от наводнение. Минават само някакви големи бусове, вероятно пак от общината, за да следят да няма закъсали хора. В Фейсбук мрежата на града се разменят снимки. Няма ток от един час. Пазиме си интернета, защото това е начинът ни за общуване. И за първи път казват хората, които се свързах, че преживяват такова нещо тук. Не спира да вали и няма надежда скоро да го отпуши. В горната част, това, което виждам по снимките, има закъсали коли, моста към квартала е разрушен, пристанището е в трагично състояние, сцената е паднала. Изобщо града ще трябва наново да се възстановява. Татяна Кисьова тръгна от Варна към Бургас. Здравей, как е пътя и докъде успя да стигнеш? Добър ден и от екипа. Ние намираме се в село Баня, което се намира на 65 км от Бургас и на 75 от Варна. Това, което направи впечатление през целия път, е, че трафикът е нормален, типичен за началото на септември месец, по-интензивен към Бургас и по-слаб към Варна. Вали през целия път, не видяхме наводнени участъци от пътя, вали сравнително слабо, умерено, като обзори бяла, например. Това е за сега от тук. Благодаря на Таня Кисьова. Екипът ни продължава към Бургас. А сега към въпроса, който интересува всички. Има ли надежда да спрат или да намалят поне тези дъждове? Таня Йорданова е при Анастасия Стойчева от Института по метеорология. Очакваме добри новини от вас. Надяваме се да можем да ви дадем новините. Веднага питам доктор Стойчева, каква е прогнозата за следващите дни? Въобще, за следващите часове можем ли да очакваме, че в тези най-засегнати места дъждът ще спре? В следващите часове дъжда няма да спре. Ще продължи с променлива интензивност, както между другото беше и досега. Докато е светлата част от денонощието до около 18 часа в района заради близостта на Черно море, заради влагата, която се засмуква от циклоналната област в разположена над Балканите, валежите ще продължат, но след 18 часа към тъмната част от денонощието постепенно ще отслабват. Нека обаче да видим сега кои градове ние чухме и от репортерите ни, които са на място, но да кажем и тук какво показват числата, кои градове са най-сериозно засегнати и какво можем да кажем за прогнозата там. Трябва да кажем, че в Ахтопол количеството на валежа вече е около 240 литра на квадратен метър, започвайки от снощи след 11 часа. Най-значителни са измерените количества по нашата автоматична измервателна система в Кости, 330 литра към този момент, в Граматиково 288 литра на квадратен метър. Като цяло интензивността на валежите е била доста голяма в нощните часове. Тези пикове, които виждате, интензивност от порядъка на 14 литра за минута е доста голямо количество. А синята линия, която виждате тук, е натрупването на валежа.
от снощи в 23 часа до този момент. Тоест, говори не само за продължителен, а и за доста интензивен дъжд. Сега, когато говорим за наводнение, се сещаме веднага и точно преди една година бедствието в Карловско. Можем ли да направим някакво сравнение? По-сериозно ли е положението сега? Определено количествата на валежите са по-значителни, отколкото в района на Карловско. Тогава бяха от порядъка на 150-160 литра на квадратен метър. Тук имаме количества, които достигат и надхвърлят 300 литра на квадратен метър. Но трябва да отбележим и факта, че климатично в нашата страна най-значителните количества валеж за 24 часа са отчетени в Югоизточна България. Мога да цитирам през 1994 година, 6-7 октомври, в двете денонощи е разположен този 24-часов валеж, надхвърля 450 литра на квадратен метър. Тоест, ако в Карловско такива явления са доста редки, то в югоизточната част от страната по-често, разбира се, не много често, се случват такива явления. Затова и там е отчетено най-голямото количество валеж 24-часово в нашата страна. Сега ние дойдохме при вас с желанието за добри новини, но все пак има ли предупреждение, което трябва да кажем на хората? Има ли области, дори извън нашата граница, близо до нашата граница, Гърция и Турция, които също са под заплаха, защото знаем сега е моментът, месецът, в който и наши сънародници отиват в съседните ни държави? Да, има съществени валежи. Колегите от гръцката метеорологична служба съобщават за валежи в района на Тесалия. Тук виждате и значителната облачност, която се развива там, от порядъка на 400-500 литра на квадратен метър. При нас района на Югоизточна България е засегнат главно, южната част на Бургаска област. Валежи ще има и по Северното Черноморско крайбрежие, както и в източната част на Горнотракийската низина, но те няма да бъдат с такъв интензитет и с такъв характер. По простата причина, че Черно море е вече далече и не дава тази влага, която се засмуква от особеностите, циркулационните особености в района и се излива в крайбрежието. Тоест има и орографски причини, заради които количествата на валежите по Южното Черноморие са толкова значителни. Да. Всъщност, да кажем, прогнозата, все пак да повторим накратко, дали все пак очакваме успокоение на ситуацията? Следващото денонощие ще сме далече от всички тези количества валеж. Все пак в Южна България ще има валежи, но те няма да бъдат няма да са с такъв характер и като количество много далече от това, което сега регистрираме. Да, надяваме се, разбрахте, колеги. От близо 30 години района на Бургас не е виждал такъв сериозен дъжд и такова бедствие. Благодаря за информацията. Ще повторя, че след 18 часа се очаква да намалее интензитета на дъждовете и постепенно да спира. Сега се връщаме отново към кризисния щаб, който заседава в Царево. Давид Сукнаров с последни новини от там. Здравейте! Само да уточня, че преди малко получихме информация от електроразпределителното дружество, което отговаря за района на Бургас и областта. Без електричество към момента остават селата Кости, Бродилово, както и Ахтопол, Варвара и Резово. Екипите, които трябва да отстранят тези аварии, са възпрепятствани от затворените пътища, така че по-бавно се случва това отстраняване. Иначе да спомена и някои от мерките, които бяха взети преди малко от кризисният щаб тук в Царево. Това са да се затворят няколко пътни участъка, така че да не попадат хора тук в бедствието. Така спира се движението на автомобили от полицейският пункт Караагач в посока община Царево. Спира се движението по пътя Синеморец-Ахтопол. Също така движението е преустановено
установено за автомобили и в Царево, в самият град. Изключенията важат само за специализирана техника, която идва тук да помага. По-рано разбрахте, че протекла така доста мащабна евакуация в къмпингите Рапия, Нестинарка, както и в село Лозенец. Доста хора от Лозенец са евакуирани от така близки до наводнените улици хотели. В момента са в кметството на Лозенец. Доста така беше динамична обстановката в къмпинг Рапия. Заради дъжда много автомобили са били откарани към морето. Към момента обаче там няма бедстващи хора. Всички в момента са отведени на безопасно място. Остава изключително скъдна информацията за тримата души, които споменахме по-рано, които по свидетелски разкази, те са в неизвестност. Сега оперативният щаб на областния управител, общината и полицията опитват да намерят каквато и да е информация. За тях предполага се, че те са били на някои от мостовете, които са отнесени от придошлите води. Такава е ситуацията към момента. Продължава навън, както може би виждате, да вали не толкова силно, колкото преди около часа, но дъжда не спира. Давид Цукнаров с решенията на кризисния щаб за водното бедствие по Южното Черноморие. Следим ситуацията и в сайта bnt.news.bg, а в 17 часа очаквайте извънредната емисия по света и у нас. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.